Здравейте, дами и господа, това, което е така се обръща по този начин, да е по-лесно. Това, което искам да кажа, че въпреки ситуацията, аз съм един от масовите свидетели, аз съм един от основните свидетели, но той е направил нарочно просто предаване на важности. Използвам един термин лигащина, изглезена ситуация, докато съм бързо си бърбора по носа, си мисля това нещо, което аз не знам какво съм мислял, защото не помня нищо. Да те целят с частния сектор, бивши военни, бивши ченгета и бивши от казаните, дете нямат нищо още като мен, не човек. Така че много се извинявам, обаче не е много приятно, но ако ми кажете така чисто наивно, ми ти си единствения, който го е направил, не просто го правите по начин, по който толкова мъгляво, като мъглата в София, на планината Витоша, толкова не помните нищо, че много добре знам софиянеца как е свърхемоционално населението на повечето на население в България относно интелектуалната част за труда, но имате напреди, че по никакъв начин не искам да се въртят интриги с хора, които да обвинявате, че някой ви разрешил карат, като мога да носите отговорност. Просто последните 5 дни най-силните оцеляват в държавната администрация, но не се избите за всяко нещо, за един бонус, за една държавна заплата. Както и по принцип, аз бях свидетел на това, което беше преди коронавирус, който минус 19. Така че много ви се извинявам, но и аз съм един от потърпевщите относно изнервената светкавична ситуация и не съм злоупотребил по никакъв начин. Най-опасното нещо на косъм да въртите интриги с сектор сигурност, тези, които носят отговорност за нашата сигурност, която имаме нужда. Основните телефони за общото нещо нормално, така че никога не се играете по този начин, поради прости причини, че не е приятно. И аз съм се старал сериозно и като съм се изразил по този начин, всеки има някакъв тип проблем. Но сега ще ви кажа какво означава климатично абсорбаторно черна едра бяла техника, ти мини през гърлото. Няколко пъти не съм единствения. Така се е случило, но и при топлификация отвратително. Как става ли? Винаги трябва да проветрявам нещо, което много хора биха го казали, да проветряваш. За електричество, какво ви кажа? Моят съвет е винаги да спестявате всяко нещо, а не да правите това, което сте го показвали по мен. Аз съм го гледал това нещо. Трябва да мислите логически, ако получите някаква информация от мене, това е да изчислите така, че когато инвестирате нещо минимално, нищо не инвестирате, да не вратите по никакъв начин селското съсловие относно ти може да си от село, но и да си гражданин, да си софиянец, кореняк, софиянец, човек, но относно еманципацията за личие пред американското посолство за Нью-Йорк общо, то просто е наглостта ви от свръхнахалство относно нещо, което е отвратително. Аз не обръщам внимание. Е нормално това нещо. Всяко нещо има срок на годност на тормоз, но и аз съм тормозен по начин, по който не може да си играете с нещо, което съм го видял и съм се оплакал по нормален начин. Много се знам, това не е реклама, просто това като си шеф собственик на нещо международно, пък е кръгла нула, да не го изчислявате по този егоистичен начин, защото е отвратително. Няма как да, технически няма как да имаш 100 000 лева, да минимум 100 000 долара, да си направиш вътрешен ремонт, за да можеш да се занимаваш с някакви минимуми. По този начин, пък и ако ме питате и добре до сега, се ли запознат с някакъв човек? Така се е случило, много хора са помогнали, изработили са финансови средства, аз си ги изработвам в чужбина, минимума, защото винаги гледам да е минимум, до тогава така се е случило, от Нью-Йорка социално-економическо образователно, като талант, масов, това, което мога да ви кажа, но относно възродителния процес, Народния съд, при мюсюлманите и при ромите, по този начин да се изразя, плюс българите ли човек ли си човек или човек пете фамилии, мога да ви кажа следното нещо. Дори да се изнервите от разословното дърво, не се пресняйте. Казвам го по някакъв начин, по който трябва да внимавате много, защото то е излишно просто. Казвам го по този начин, винаги трябва да се там, където са най-големите минуси, относно това, което съм казал, там трябва да се наблегне, а не да се визирате, да констатирате за запис там за някакъв съд, за някакви международни и това е казано отпреди, международни, как се казва, държави, където няма никакъв смисъл, трябва да се наблегне там, където е финансовата част, за да може да се оправи ситуацията, защото аз
Никога не съм го казал това нещо, за първ път се изразявам по този начин. Казвам го по начин, по който целта не е за нагнетяване на напрежение или впечатление, за изумбриране спрямо видеото и така. Това, което мога ви кажа относно нещо, което няма смисъл на коментар. Това е. Всичко добро и весело изкарвам следващите празници.